Използвах я много ясно на собствения си акаунт преди някой да е казал нещо. В това видео днес ще си поговорим за фоллоу-ботване и това как лесно можем да го правим чрез Discord сервери и Discord ботове. За целта ще използвам моят личен акаунт и ето тук ще напиша това име, тази команда, извинявам се, и ето 275 последователя са ми изпратени. Ето ги. Както виждате, гледайте какво става. Ето тук даже има някои, които са с повтарящи се снимки. И ето както виждате, почти всички последователи вече са ни дошли. Впоследствие научих за съществуването на техният уебсайт, в който се предлагат всякакви услуги, свързани с Twitch. Било то за купуването на афилиейт акаунти, до AdBot софтуер, с който можете да генерирате приходи докато стримвате, като в самата страница на продукта е описан и начина, по който самият софтуер работи. Което е още едно потвърждение, че българските стримери, които се ботват, печелят едни лесни и сигурни пари от това. Цената на услугата също е изключително достъпна. Даже е разделена на различни категории, правейки това най-ефикасният и сигурен начин, по който човек може да печели пари от реклами. Даваш 4 евро, за да видиш дали това е доходоносно и си избиваш парите в рамките на един стрим. Като аз смятам, че повечето стримери, които се ботват и печелят пари, не го правят сами. Не смятам, че голяма част от тях имат мозъчния капацитет да се оправят с подобна на тази програма, без значение колко проста е тя. Още повече, че едва ли искат случайно на стрим да се види софтуера, с който се ботват. По-вероятно е някой като това. Мерси, Степич. Ево, брат. Много си от за какво мене бе. Голям си. Че да им предложи да работят заедно, като той естествено ще взема процент от заработеното и ще ботва стримера, докато той е наживо. Аз от подобно предложение разбрах за съществуването на тази схема. Или ако са като Никимбо, да пускат вод, в който играят някаква игра, зрители да пишат несвързано. Още не се ботва. Не знам, пише, че има ли... Той винаги такива неща говори, брат. Не ми е странно. Аз го гледам него, той се е лутнал. Нека има. Свързани с стримат неща в техния чат и да правят пари от печенето на реклами, може да използват така наречени